Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Българска душа. Аз съм Гергана Шилдарова. На около 35 км от столицата, сгушено в дефилето на река Искър, се намира село Томпсън. Именно там ще се пренесем в следващите минути, защото гостуваме на женската певческа група към Народно читалище Никола Вапцаров. Зад дебелите стени на читалищната сграда, самодейният състав работи неуморно под ръководството на знаменитият акордеонист Никола Йонов. В репертуара на фолклорната група присъстват както песни от Шопската област, така и от Пиринската. Днес ще се насладим на красиви мелодии в изпълнение на певческия състав. Започваме с две песни – «Либето Доро» и «Уроси Вие». Oh,
Намираме се в село Томсън, близко до София. Какво трябва да знаят нашите зрители за него? Значи, село Томсън е на 10 км от общински град Своге. Така, то е съставено от няколко махали, Бабъл, Равнището, Тунела, Липата и центъра тук, където е. То е фактически ново село, защото е създадено може би някъде около 45-та година. Може би по-късно в Държавен вестник обнародван чак 1960 година. Носи името на Франк Томсън. Това е английски летец, който е заловен и убит в село Литаково. Заловен е тук в село Батулия. Участвал е в съпротивителното движение тогава на Втората световна война. И така, селото първоначално се е наричало Спирка, Прокопаник, заради спирката тя се е намирала по-надолу, не тук в центъра, както е сега спирката. Селото Прокопаник пък носи името на един хайдут Прокоп. Доколко носи, така от легендата се носи, че Прокоп е бил един върх хайдутин, който е защитавал тогавашното население от по турско време и бил е много голям закрилник на сиромасите, но върл така душманин е бил на турци, на особено пък на местните чувраджии. Много често е помагал на хората. Така се носи легендата. Сега никой не знае дали е достоверна или не, но това е легендата, която така, но по-късно вече селото е преименувано на Франк Томсън, то вече се разраства, много от жителите, нали, не са потомци на село Томсън, ами се слизат от селата по-нагоре, от Церецел, например, от Редина и заради това, че работят в София, в Своги и вече така се образува и самото село, което е обнародвано в Държавен вестник през 1960 година, вече като село Томсън. Самото читалище е създадено през 1956 година. Кръстено е на, именувано е на Никола Йонкова Царов. Каква дейност се развива по читалищния покрив днес?
първоначално, още със самото му създаване, се създава и първата библиотека, първите самодейни състави. Много силен театрален колектив е имало по това време. Също така библиотеката се събира с над 1000 тома още в началото, 56-та година. Създава се танцов състав. През 62-та година се създава този хор, вече народен хор, оркестър също има с него. Създава се този хор и много от самодейките, тук 2-3 от самодейките са още от началото му, от 62-та година. Нека да обърнем внимание на певческата група. Казахме, че е създадена през 80-те значи, години. Първоначално тя съществува като женски народен хор, но постепенно някои се отказват, много малко се отказват, повече нали, стават по-възрастни. Нали. Достигнахме до 15 човека, в момента сме и 10 даже. Какви песни присъстват в репертуара на групата? Значи, кой ги избира? Имате ли участие? Къде значи, участват? Господин Йонов, откакто е започнал, той започна през 1980 1989 година. До тогава нещата така вървяха, но не добре. Тогава като дойдоха господин Иванчев и Никола Йонов, започнаха нещата много усилено така да се работи и нали, репертуара се избират те. Господин Йонов идва винаги с готови песни. Репертуара ни е огромен. Всички области, всички фолклорни области, няма така пропуснати. Той хареса му песни, веднага я е написал и донесъл и ние следващия момент сме я научили. Така. Участвате ли по събори, по фестивали? Участваме абсолютно навсякъде. Събори, фестивали, откъдето имаме грамоти, награди. 15 години участваме на Международния фолклорен фестивал в Драгоман, който е тази година сме и лауреати. Участваме в благотворителни концерти към домовете за стари хора. Тази година ни беше присъдено едно много такъв диплом «Скритото добро». Накрая на нашия разговор искам да ви попитам вие как мислите. В тези времена, в които живеем, трудно ли е българина да запази у себе си фолклора и традициите си? Ами вижте, по не е трудно. Този, който си обича песента, си я обича. Но има вече, знаете, че започват вече така. Но най-не е трудно това, че нямаме училище и нямаме достъп до децата, които ходят на училище. Това ни е най-трудното нещо, което е.
предстоящи фолклорни събития. Деветнайсти ноември – село Бабук. Седми – фолклорен събор «Земята и хората». Двайсети първи ноември в цялата страна – отбелязване на Деня на християнското семейство. Двайсети първи ноември – село Брест. Честване на 120 години от създаването на Народно читалище Зора, 1927 година. Ноември – село Давидково. Честване на 90 години от създаването на Народно читалище Мироско Райчев. 25 ноември – град Пазарджик. Национален фестивал за народни хора Тракийска броеница.
следващите минути ще ви срещнем с дует Пирин. Той съществува от 15 години, като негов основател и художествен ръководител е Никола Йонов. Петър Петров и Николай Панайотов започват като възпитаници на дългогодишния музикант. Днес дует Пирин се гордее с богат песенен репертуар и безброй участия в различни културни мероприятия. Освен като дуо, Петър и Николай участват и в смесени състави. Следва да ги видите и вие с няколко изпълнения. Сирате.
да те вземе мокре, щома напинайте. И ние имаме нето големо богатство, от вище мехче недополно собино. Па се надеваме нето, сватба да правиме мокре, тебе да се мине. Па се надеваме нето, сватба да правиме мокре, тебе да се мине. И ние сме недомори люде чорбачи, и ние имаме недо един чив гащи. Петро да те земе небо, Бог да те убие кучко, шома наминайте. Петро да те земе небо, Бог да те убие кучко, шома наминайте. Thank you.
остави го, мо место мине на майка ти. Нека обърне внимание на ръководителя на певческата група на село Томпсън и дует Пирин Никола Йонов, дългогодишен музикант и знаменит акордеонист. Отдал целия си живот на българския фолклор и днес продължава да го прави. Работил е с едни от емблемите в народната музика. И преди, и в момента продължава да ръководи певчески групи и състави, на които показва красотата на българския фолклор. Повече за него вижте в следващите минути. Нека разкажем на нашите зрители кой е Никола Йонов. Казвам се Никола Пъп Маринов Йонов, роден съм на 19 декември 1936 година в село Чупрене, Белогърчишко. Живял съм в село Дреновец, Динковица, село Тияновци и последното село Гъмзово-Видинско. Там завърших основното образование. Завършил съм Софийска духовна семинария 55-та година и Висше богословие, Духовната академия, 59-та година. Още като студент започнах да свира по различни ресторанти в София. И като войник в казармата в град Разград, ръководех народен хор към ДНА Разград. След уволението пак бях временно по ресторантите и от 1 октомври постъпих в Дома на културата в металургичен комбинат Кремиковци, където бях 35 години. Там работих с много известни хореографи и диригенти. Съпровождал съм на всички певци и певици от Радио София, Костадин Гугов, Кремена Станчева и много други. От 1 септември 1963 година започнах да ръководя народния хор в памукопретачния завод Ерст Телман. Там бях 28 години. След това завод Средец 24 години, женски народен хор, смесен народен хор. Тук в Томпсън съм 28 година вече и с този хор имаме много голям успех. Посетили сме Република Македония с концерти град Охрид, Гърция, град Ниш в Република Сърбия. На международни фестивали съм бил в 37 страни в Европа, Азия и Африка, в някои като Белгия, Холандия, Италия по 8-10 пъти. На 19 декември миналата година навърших 80 години и равносметката ми е 60 години като професионален музикант, акордеонист, 55 години като ръководител на народни хорове, ансамбли и репетитор на танцови състави. Шетало, момите вела пия.
Ето, че сме на финала на днешното издание на Българска душа. Благодаря на женската певческа група към Народно читалище Никола Вапцаров от село Томпсън и дует Пирин за това, че създадохме днешната фолклорна приказка. Ако искате вие или ръководеният от вас фолклорен състав да участвате в предаването и да бъдем ваши гости, може да го направите, като се свържете с нас чрез координатите, изписани на вашия екран. Бъдете с нас и следващата събота от 1:10, точно на обяд. А до тогава не забравяйте, търсете българското, намирайте го, изживявайте го. Едва когато познаваме добре корените си, можем смело да обикаляме ширините на българското.